И какво става тук? Аз съм Малхак 3BG. Днес ще покажем как играем някаква игра с кар. Нека тук да се сложим. Да, не съм играл с много време. Чак съм за Quick Play. Ами давам се късен. Така по-скараме. Хванеме си, искаме да си използваш. Много да се връщам, защото не съм играл две време. От повече време играят CS, колкото на телефона си. Това ще продължи само 2 минути, защото нямам толкова време. Гледай ми флик-ликче. Ей, тази игра не е толкова също. Може да се изтеглите. Не е лошо. Не е защо лоша играта. Много си е добра. Да, до скоро съм събирал до той нещо. Да не играе, когато бъдем с много топа. И тук сме пак. И добре, едно ви хареса клипът, абонирайте се за мен, дайте повече лайкове, чао.